Здравейте, приятели! Аз съм Росен, известен в хакерските среди като Росенчо 16. Днес бих искал да ви покажа кой всъщност е Мотикари. Ако не сте запознати, напоследък много хора в YouTube и Facebook публикуваха множество клипове за това кой всъщност е Мотикария и кой стои зад страницата. След няколко месеца упорит труд, аз успях да достигна до техният логин и парола и сега, както виждате, това е паролата им. И сега ще се впиша в техния Facebook. Както виждате, вече сме вътре и аз имам достъп до всичко. Едно опа за хубавата им парола, да си знаят друг път, да сложат нещо по-силно. Сега, както сме тук на страницата им, виждате, мога да гледам всичко, мога и да публикувам. Нека дадем паролата на всички. Така. Сега, най-важният въпрос, това за което всички сме тук, кой всъщност е Мотикари? Да цъкнем администратори. Така, кой е това сега? Така, човек с очила, споделил клип Истината за Мотикария с Добромир В. Прилича на дете. Предполагам, че сме ходили в едно училище. Иво Деведжиев. Ето го човека. Вие си преценете. Така. Също страницата има и двама редактори. Както виждаме тук. Нека да пустим и модераторите. Ето това е единият редактор. Той има право да публикува и да редактира постове на страницата. Ето го и другия. Антон Анев. Сега, това момче се води модератор. Предполагам, че може да трие и да редактира коментари, както и този Фики. И Бони Петров се води аналитик. Предполагам, че той се занимава с рекламните дейности на страницата. А какво ще стане, ако цъкнем тук? Да видим какви съобщения имат. Както виждате, напълнено е с съобщения. Ето отново администраторския панел. Ето ги хората. И ето и тук. Като цяло, благодаря ви много за вниманието. Аз бях Росенчо 16. Абонирайте се за още хакерски клипове.